Сега ще си поговорим за първа чакра и свързаните с нея органи и заболявания. Първо нека кажем къде се намира първа чакра. Тя се намира най-отдолу на гръбначния стълб, в основата на гръбначния стълб, между половите органи. Нейният цвят е червен, като може да го асоциираме също и с цветовете черно, кафяво и сиво. Тъй като, какво значи първа чакра? Първа чакра, това е връзката ни с земята. Земята, това е пръста. Пръста може да бъде и червена, и кафява, и сива, и черна. Първа чакра се свързва с нашето оцеляване, с нашата сигурност. Храна, вода и подслон. Това са базови нужди, които ако не са задоволени, със сигурност ще имаме разбалансирана първа чакра. Нека пристъпим сега към органите, които управлява първа чакра. Това са женските полови органи външни, вагината, както и мъжките външни полови органи. След това цялата костна система, абсолютно всички кости по тялото, както и нашите зъби, ногти, тъй като те също са твърди като костите. Бедрата, коленете, глезените, целите крака, те спадат към първа чакра. Гръбначният стълб също се управлява от първа чакра, тъй като самия гръбначен стълб започва с първа чакра. Тя е в неговата основа. Ако първа чакра е разбалансирана и не се погрижим за нейното балансиране, оттам нататък ще ни е по-трудно да балансираме и всички останали чакри по-нагоре. Към първа чакра спадат още също и пикочния мехур, както и дебелото черво. Всички симптоми и заболявания, които са свързани с органите, които изброих току-що, те спадат към първа чакра. Сега ще кажа някои от тях, а вие вече ще видите дали ги имате или не и съответно ще знаете дали имате блокаж в първа чакра. Така, заболявания, свързани с първа чакра, са запек, продължително разстройство, хемороиди. Всякакви костни заболявания в нашето тяло, артрит, ишиаз и други подобни, мускулни възпаления по тялото също така са към първа чакра. Можем да имаме депресия, можем да имаме анемия. Анемията всъщност, ако си правите кръвни изследвания и установите, че имате ниски желязо, феритин, това автоматично означава, че имате дисбаланс или разбалансирана първа чакра. Друго характерно нещо за дисбаланс в първа чакра е прекомерно качване на тегло или прекалена загуба на тегло, анорексия, булимия, също така липса на енергия, липса на концентрация, паметта може да се влоши до някаква степен. Самият човек, който има подобни заболявания, може да има доста изтормозен и изтощен вид. Може да изпитва страх, несигурност в живота, въобще въобще липса на воля да продължава да живее. Или да се бори, или въобще да не намира смисъл да продължава напред в живота си. Много често, между другото, хора, които имат проблеми с краката, с походката, това говори автоматично за много дълбок дисбаланс в първа чакра. Нашите крака какво са? Те ни водят напред, да продължим напред в живота. Ако при тях имаме някакъв проблем, значи тук в мозъка също имаме някакъв проблем, говоря не като психическо състояние, просто като блокаж, който отива директно в първа чакра и ни стопира да продължаваме напред да си живеем живота. През първите 10 години от нашия живот се формират и нашите основни убеждения като цяло за живота. Ние ги получаваме от семейство, родители, приятели, най-близката ни среда, в която сме през първите години от живота си, но най-вече това е семейната среда. Всички ограничаващи вярвания, всички негативни модели на поведение, които ще видим през тези години, те дори да не ги осъзнаваме, те на несъзнателно ниво всъщност отиват в нашето подсъзнание и оттам започват да управляват живота ни. И понякога до толкова могат да ни дърпат назад, че в един момент да сме вече толкова на дъното, че за да изплуваме нагоре, просто трябва да ни се случи нещо, да ни се случи някаква криза, много голяма трансформация в живота и тогава се случва наистина нещо. Живота ни се преобръща на 360 градуса и това нещо ни кара да осъзнаем какви модели имаме и да ги преработим. Това автоматично означава, че ще преработим и балансираме нашата първа чакра.
Тук става въпрос наистина за сериозно събитие в живота. Понякога може да е дори живото застрашаващо събитие. Това бяха основно нещата за първа чакра. Ако искате да направя видео за втора или трета чакра, пишете в коментарите.